Ако много често се намирате в един затворен кръг на непрекъснати конфликти, непрекъснати раздели, непрекъснато носене на товар и напрежение, означава, че там някъде има модел, който повтаряме. Искаме да сме щастливи, но някак си това не ни се получава. Имаме връзки, някак си те не се получават. В работата си непрекъснато се забъркваме в едни и същи конфликти. Не се получава. Непрекъснато искаме да сменяме работното място, за да търсим нови и нови възможности, но и на новото работно място се озоваваме в абсолютно същата ситуация, в която не мога да работя повече по този начин, не издържам. Това са едни модели, за които ние повтаряме. Това са едни модели, които взимаме, тъй като само тях познаваме, прилагаме непрекъснато, където и да се намираме. Дали ще бъде в ново работно място, дали ще бъде, когато имаме взаимоотношения с нов партньор. Моделите и тяхното разчупване е един процес, който изисква наблюдение. Да видим всъщност кои сме ние в процеса, коя роля заемаме. Ролята на майката, ролята на бащата, ролята на детето. Как стоим в едни партньорски взаимоотношения и в една връзка. Много често моделите от партньорствата се преместват и на работното място. Винаги ще търсим човек, с който да отработваме някакъв конфликт от личния си свят на работното си място. Помислете върху това и ако имате нужда, аз съм Илияна Родовска и съм тук за вас, за да могат нещата да ви станат по-ясни и да можете да се придвижите няколко стъпки напред в своя живот. Потърсете ме. До скоро, мили хора!